Милош Йосимов с номер 16 Николас Гросито, номер 18 Мамаду Багайов. Сара да центрира от десния фланг. Лудогорец по всичко изглежда ще атакува от първата минута и ще търси убедителна победа. Прекрасно волей, това е 1-0, трета минута. Иван Стоянов напомня за себе си. Ето така се започва матч в Европа. Щитник гледаше топката, нямаше представа къде Иван Стоянов се намира точно. А волето на Иван Стоянов бе от много висока класа. Играта на Лестър Пелтиер. Сега пас дълбочина. Ще стигне до топката български футболист. Това е удар, който обаче минава в страни от вратата. Качественото превъзходство на Лудогорец, нещо, което признавам си, сериозно ме изненада. Но от това, което виждаме за сега, думите са му верни, а тук Дания Бал може да направи резултата 2-0 и това е факт. 12-та минута Лудогорец нанася огромен удар. Пас. Добро овладяване и прострелен удар по земя между краката на вратаря. Да, за небесно-сините. Лестър пази своя тим от атака по този фланг. Златински. Абал получава Багайоко. Връща назад. Това може да бъде интересна комбинация. Марселиньо можеше да направи 3-0. Независимо, че не... Това е хубава атака на Лудогорец. Марселиньо чака подаване. Вместо това е търсен отново Безек и корнер в края на първото полувреме. Отново неубедителна намеса за малко да се стигне до автогол, след като вратаря Матош Путноцки за пореден път излезе на разчет. Ще видим удар от тази дистанция. Не е заучено изпълнение. Това е чудесен шанс. Прехвърлящ удар и това е града. Какъв пропуск в 50-та минута, не бяха изминали 5 от началото на второто. Домакините ще опитат да успят съперника и перфектен извеждащ пас сам срещу вратата е Марселиньо. Прибира добре топката, след това губи баланс и ето, че това е нов пропуск за Лудогорец. Ето го важния момент. Ешпиньо центрира Фалцово, играч в зелено играе с топката, след това поредица от неумели изяви и Теро Мантула прави грандиозен пропуск. Нещата. Авантаж чудесен на Мауро Бергонци. Авантаж 3 срещу 2 на Лудогорец. Трябва да накаже съперника тук. Идеален шанс и това е 3-0. Най-накрая логичното се случва. 78 минута. Българския шампион може би вече прати не в нокдаун, а в нокаут своя опонент. Дания Бал втори гол в матча. Ето чудесния пас, който получи той. И завършващ удар по край вратаря. А сега Слован опитва последни атаки в този матч. Много сериозна опасност. Шансове на Слован. Може да видим и четвърти гол. Димо Бакалов сам срещу вратаря. Спасяване на Путноцки. Безсилието в играта на Слован пролеча отново и сега Безек е в наказателното поле след грешен пас. Безек стреля силно, но успоредно на вратата. Лудогорец, че Мишел Платини продължава да се възстановява от разтежение и най-вероятно ще пропусне и първия матч срещу Партизан. Нова града, втора града за Лудогорец. Фокусираме се върху това заучено изпълнение. Сума стреля с десния крак. Отвори добре, замахна, но защото неговата инвестиция най-накрая ще даде резултати в Европа. Това е края. Лудогорец спечели с 3-0 срещу Слован. Категорично по-добрият отбор спечели. И спокойно ще чака да види дали Партизан ще успее да преодолее своя непретенциозен съперник. По-сериозни за Стойчо Стоев. Той дебютира днес с успех. Трябва отново да поздравим всички в